когато коментираме този доклад, трябва да си даваме сметка, че колкото той е критичен за България, толкова и самокритичен за самия Европейски съюз. Защото е самопризнание за дългогодишен провал в борбата срещу вихрещата се корупция. И продължаването на механизма за сътрудничество и проверка, дори и под различна форма, е доказателство, че правителството не получава европейска индулгенция именно заради този провал с корупцията. Но моята признателност и подкрепа е за всички граждани, които спряха да чакат констатации и решения отвън за справяне с политическата корупция, с лошата медийна среда, с олигархичните зависимости, с безконтролността на главния прокурор и се борят така, че да се върнем държавата. Съюзът на съдиите иска преждевременното отстраняване на главния прокурор. Вашето мнение? Аз съм го заявявал много пъти. Системното погазване на закона и на обществен интерес от страна на главния прокурор, в него е стремеж да пази на всяка цена правителството и определени олигарси и да атакува неудобните, уронва устоите на правата държава и изисква реакция от цялата правосъдна система. Аз вярвам, че с общи усилия ще дадем шанс на почтените български прокурори да започнат реална борба срещу корупцията и в защита на върховенството на закона.